В ранния следобед от прокуратурата съобщиха, че започват проверка за неправомерни действия от страна на служители на МВР във връзка с охраната на машините. Според обвинението поводът е сигнал от доставчика Сиела Норма. В петък 5 ноември в Софийската градска прокуратура в късните часове е входиран сигнал от търговско дружество Сиела Норма, в който се излагат твърдения за неправомерни действия от страна на служители на МВР. Последва отговор от МВР. В писмо до медиите те обясниха, че разпространеното съобщение от прокуратурата е тенденциозно. В подадения сигнал до Софийска градска прокуратура не се изразява становище за неправомерни действия от страна на служителите на жандармерията. В сигнала има само констатация, че униформените не са позволили превозното средство с въпросните 228 машини за гласуване да напуснат района на склада. Разпространеното съобщение е тенденциозно и не изразява в пълнота съдържанието на подадения сигнал от дружеството Сиела Норма. От Сиела Норма заявиха, че не са подавали сигнал за неправомерни действия на жандармерията. България ОНЕР разполага със сигнала на фирмата до прокуратурата, от който става ясно, че е също председателя на ЦИК. Причината е решението на комисията допълнителните машини да бъдат запечатани и съхранени отделно в склада, което възпрепятства реекспорта им към други държави. Доставчикът Сиела Норма подава сигнал също ЦИК, защото не може да изпълни други свои договори, въпреки че преди това ЦИК е била запозна с предназначението на допълнителните устройства, а заради задържането от цяла норма твърдят, че ще търпят неустойки.